Така да снимам. Долу стаята, той дебелата Мара дед ме носят, умряло замръзнал. Какво е замръзнал? Онова цвете дед, както ще видно при дебелата Мара дед ме носят. При дебелите места. И как е хубаво, топи се всичко и ако действително трябва да го дават. Ако се спива в студено, ще студя нощ по френския по руския сайт, след 10 по-продължително. Чакай, трябва да минавам другата страна. Оп, без да падна. Така. Опасно останал тук. Правя клипче. За Николай, специално. Той шино хоризонт малко има. Тя не се интересува, ако аз не ги намеря. Намерих ти, види, сега ще пращат. Ако ти трябва специални кучии, може 2-3 да веднъж да пращат да ги имаш през седмицата. Кога? Вече съм на последното. Добре, да звах колко капсулите останат. Няма да занимаваш, сега снимам. Къде чак тук носим някой да съм вей? Пробвам да снимам всичко от най-близо, колкото може. Без да се убивам, защото има тави навсякъде в оранжерията. Те са копяпа, които не са умрели още. Аз не разбирам защо не са умрели. Тук са турбини, които ще цъфнат сигурно скоро. Може да пъпшават. И така е. Когато имаше много сяк, много вода, ще никнат. В принцип тази година ребуците яко ще цъфтат, ама ще видим. Сега са кекиви много, трябва да се поливат. Без да се убивам, пак да минавам. Той е маймунска опашка. Той е един умрел от пресаждане. Нови саксики, не държи. Те са трихо и глупости. Пак ще се убивам. Тук малко ги сложих така, защото пресаждам феротата в момента и на място. Тук е друг касетки, масетки. Чакай да минавам пак тук тази страна. Тук пак е на тава, като не съм пребрал още. Тук е малко бодел. Той въобще не знам какво е. Той е феротата, който пресаджих. Сега минаваме на тави. Тави доста повече растат, както си. Например, ето, спегадзини 3 години са почти 5 см. Ади! Тук не си видяла средната. Вземате. Високи. Перископси се умраха малко, ама тук още долу те има. И друг феро. Как ми е топло, направо се поча. Той е добър знак. Пак феро, то трябва да го присаждам, да го слагаме в един съндък. Те са новите бебета стромбо. Стане, той е тави, както видиш има една река, защото капи от михури нагоре. Тави не се виждат много, защото много са жадни и са вътре. Ама Тъй. Ох, се ударих.
После ще го сегам по YouTube и под YouTube ще го пращам. Той термостат към печката. Той е отделно термостат, който сложих аз. И сега е на между 0,10, 5 на 1,5 го сложих. През нощта пада най-студено -4. Пак тави. И най-голям кактус, гледай тук. Ето най-голяма кактус. Ето, синя кактус не си видял така. Сега ще ти показвам други жертви. Там имаше един жертвит, не съм ти показал. Сега показвам умрели навънка, които сакрифирах. Геноцид! Тези държих, както винаги. Както видиш този, и този е умрела вече. Всички умрели. Така мога да чиста тави. И тук жузберци умрели. Ето си умрели. Всички перескопсис. Ето. Това беше. Честито.